много ми се искаше в понеделник да изляза с една лента и да се почувствам като една гимнастичка. Но не. Ни лента, ни бухалки, ни топка. Обрахме толкова много отличия за пореден път. Да, браво на момичета. Браво, страхотни са ни ансамбъла. Злато, сребро, Катрин Тасева, няколко медала и тя сребро, бронз. Ако имаше платина и платина, щяхме да вземем. Щяхме да вземем. И освен всичко, останало взехме и една друга титла. Гледай колко са изящни момичетата. Наистина са прекрасни. Триката им бяха великолепни. Те са нови трика. Ето това е златото за ансамбъла, да. Нови трика, много-много красиви. Но освен всичките тези медали, има и една друга титла. Най-красивото момиче на турнира е Невяна Владинова. Да, браво на нея. Кралица на световната купа. Просто прекрасна. Аз дори за нея чух, че първия ден, когато се състезавала, е била болна. Въпреки това е, може би, даже и по-добре щеше да се представи, но пак беше убедителна, така че поздравления. Ето това е една истинска кралица. Знаеш ли, че на днешния ден, през 1951 година, в Лондон, за първи път се провежда конкурса Мис Свят. Ето, и вижте как са се променили критериите за красота, за да стигнем до това изящество, което тогава беше Мис Свят, сега стана Мис Планета, Мис Галактика, Мис... Един милион са, да. Не. Направи ми впечатление вчера, че има вече изключително разнообразие в екипите. Включително, не мога да се сетя, май някои от скандинавските страни играха с клинове и нагоре с някаква дреха. Въобще... Ни опитват се да бъдат оригинални, различни във всяко едно отношение, както във визията. И много сложни съчетания, изключително трудни са. На времето си спомням, че как българките и рускините, още взето, имаха много трудни и сложни съчетания. Сега дори японките. Японките също са много добри. Напредват. Чудесно. Поне няма проблеми с дисциплината. А за този спорт трябва зверска дисциплина. Да, бе, момичетата живеят в тази зала. Да. Между другото и във борбата имаме успехи. И то пак жени. Еми, имаме Криси. Печелят медали. Значи, най-силните жени са българки и най-красивите жени българки. Въобще ние сме... Какво да кажем? Да. Покорили сме света вече. Покоряваме света. Някак си сякаш се променят нещата в спорта. Не ви ли се струва или ние, защото все си говорим за скоро в штангите бяхме. Да, и така ми се струва, че се случва нещо хубаво в българския спорт. И футбола добре се развива, така... Нали? Не дълбай с лекото крехко. Моля те. Добре. Днес ще си имаме специал... Гост дядо му е основател на Левски. И един май най-дългогодишният президент, не съм сигурна точно, но мисля, че и най-дългогодишният президент на Левски. Е, малко отека за Юли. Петър Стоянович, професор Стоянович, днес ще бъде при нас. Само наред с хубавите новини, с които започваме още една, да честим бебчето на Поли Генова. Да има син Даниел, жив и здрав, много да ги радва. И така. Добре, като заговорихме за светове, галактики и така нататък, не знам дали се спомняте предния понеделник, ви показах едно много хубаво място, един друг свят. Да, от който бихме могли да водим на Малдивите едни къщички. Ние само затова мислим, че не знам дали се спомняте. Ето сега има развитие нещата. Цяла седмица мислих върху това и как да го предложа на... Изпратих писмо, всичко както трябва. Да. Направих това предложение. Междувременно обаче се чудех, докато ние сме там и водим оттам, какво ще се случва с нашите зрители, откъде ще ни гледат те, примерно. И открих едни градове на бъдещето. Ето ги, 3D проекти. Да, те се намират във водата, също като нас. Всички ще са тук във водата, са построени. Това, разбира се, е в кръга на шегата. Тези проекти са във връзка с глобалното затопляне. Но са много интересни проекции. Това е очевидно. Но той не е много лош, между другото. Това са построени... Да, захранват се от слънчева енергия и си има всичко тук. Ето. Красиви къщи, футболни игрища, всичко каквото трябва си има. Да ви кажа, хора, аз като гледам такива неща, колкото и ни изглеждат абсурдни в момента, като нищо може и да се случи. Примерно през 19-ти, началото на 20-ти век, кой си е представал да живеем толкова зависими от социални мрежи, от интернет, от какво ли не?
не случайно има толкова много антиутопии. Аз дори скоро четох, че е възможно в скоро време, например, чрез лещи, някакви лещи в очите, да правим връзка с интернет. И като срещаш човек, цялата биография на човека да бъде изписана на лицето. Че органите човешките ще могат да се сменят както автомобилни части. Че ще има ДНК чипове, които това ето е добре. ДНК чип, който може да прогнозира дали някакво раково заболяване. Грози. Евентуално, да, те грози в бъдещето. Ето, защо да няма конструкции, за има много хубави неща в развитието на науката. Но къде ще бъде човек във всичко това? Затова тия антиутопии, то е такъв дехуманизиран свят. Добре, това, което видяхте, мен ме ужасява. Аз обичам море, обичам вода. Ами защото видяхте, че... Не, това нямам предвид, че ще се клатим и няма да се чувстваме комфортно и ще се чувстваме като моряци. Погледни. Чакай, че мина този кадър, който сега се вижда нещо, що годе хубаво. Много едни кубически форми, футуристично, модерно, изчанчено. Не е моя свят, въпреки че очевидно ще се опитват да е много зелено, но не мога да си го представя. Моят също не е, но като нищо това е бъдещето, може би. Ами, иначе очевидно проекти... само аз ще разбера, защото като най-така... Младше стигнеш. Да, може и да докарам. Да, гледай. Ще ви пише после. Но тези проекти са измислени от хора, така че рано или късно, според мен, ще се случи. Както и да е света на изкуствения интелект, мен ме плаши. Да. Замислете се. Може да няма перхидрол до тогава и няма да има изкуствен интелект. Добре. Това беше добре. Когато гледаме филми за бъдещето от 60-70-те години, те представят 2020 година с едни летящи коли, пътуваме до други галактики. Сега сме, кажи речи, 2020 година, все още сме много далеч от това нещо, така че не се притеснявайте. Той Жулверно е видял разни неща, които пък са случили, въпреки че е изглеждало. Позитивно погледнато може да посъветваме нашите зрители да се учат да плуват, пък другото. Да. Между другото, на запитването ми, както ви казах, отправих запитване към продуцентката. Тя отговорила по някакъв начин. Аз още не съм виждала видеото. Сега ще го видим заедно. Къде ни пращат? Къде ще бъде нашия панел? Я да видим. Малевче, какво си измислил? Не знам. Ти внимай, защото ще ти забранива, пишеш писма и вече. Какво е това сега? Я да видим сега. Не ми е като на Одивит. Това е някакъв асансьор. Това вип асансьор е. Аз не искам вип асансьор. Не, вижте, това е доста висок етаж. Space Hotel. Добре. Космически хотел, добре. Леко съм притеснена. Не е наморено. Леко съм притеснена, хора. Охо, да. Къде е това? Кажи сега. Ами да, това е в Япония. Това са едни такива хотелски стаи, които са като капсули. Не искат да ни затворят в капсули. Се чувствам като във урна. Сънища и кошмари цял живот. Като гробница. О, не, много молим, не ни капсулирайте все още. Във урничките да си легнем. Ужас, отвратително това не е. Това ли е решението на продуцента? Добре, от тук ще си водим, очевидно, да. Имаш и градуси, на които те готват ужас. Скъпи продуценти, душата на панелиста има нужда от размах. Пространство, да. Окей, знам, ние, че продължави да пишеш писма, не е това. Нашето бори се за нещо по-хубаво.